крайна сметка единият трябва да загуби. И това няма да съм аз. Хюи, ако брат каза, че единият трябва да загуби, това няма да е той. Оставаш само ти. Ти какво би му казал в този ред на мисли? Аз не знам, по искате да се сбиеме тук, не знам. Listen, all I can say to you, we'll see. You can have high hopes as you want. But come 27th October, you'll see there's only two people in the ring, that's me and you. And we'll see who comes out victorious. Изгарям от нетърпение. Изгарям от нетърпение. Наистина. Наистина, нямам търпение да дойде 27 Може още този месец да, да играме на 27 септември. Готов съм. И тук в студиото, ако ни дадат по едни ръкавици, съм готов веднага. Наистина ще е интересно. Hey, bring them on. Go for it. Имам в колата. Hey, имам в колата. Имам в колата, готов съм. Who needs gloves? Bare knuckle. Much better. Hey. Much better. But very quickly for you. Hey, listen, very quick for you too.